Преди малко споменах, че нарочно съм даунгрейднал до WordPress версия 6.2. Това също може да се случи с VP CLI. Нека сега да проверим на коя версия сме. Все още съм на 6.3.1, както бях апдейтнал преди малко. За да апдейтнем до конкретна версия, трябва към VP Core Update да подадем и версията, която искаме, като аргумент. Примерно 6.2. В момента това няма да се работи, защото версията, която вече имам инсталирана, е по-нова от версията, която съм подал. По този начин, като напишем VP Core Update и подадем версия, можем единствено да качим версията нагоре. Ако искаме да я смъкнем надолу, трябва допълнително да подадем аргумент force. И когато го пусна, WordPress CLI се използва кешираната версия, която вече имаме, и само я разархивира. Каква може да е причината да искаме да променим версията на WordPress до някаква по-стара, използвайки force аргумента? Може да ни се налага да работим по някакъв съществуващ проект, който на production е със стара версия, която има compatibility проблеми с последната версия на WordPress, така че просто VP Core Download с последната версия не ни върши работа. Или пък разработваме някакво разширение и искаме да го тестваме с някаква по-стара версия на WordPress. Или пък използваме някакъв плагин, който не е съвместим отново с последната версия на WordPress, а е съвместим с някаква по-стара и искаме да инсталираме нея. Тогава VP Core Update с подадена версия и Force може да ни бъде голям приятел, за да се върнем точно на версията, която ни върши работа.